Здравейте, аз съм Светослав. За тези от вас, които не ме познават, аз създадох този канал преди по-малко от година, в който да споделям своето отслабване. Тежах 103 кг и реших да отслабна каквото и да ми коства, защото не ми харесваше това, което виждах в огледалото, като се погледна сутрин. Като изкачвах стълбите, се задъхвах, бях започнал да имам високо кръвно, срамувах се, избягвах да излизам пеша, дори до магазина ходех с колата. И в началото всеки, който ме видеше, ми казваше: защо си губиш времето да спортуваш, ти нямаш генетика, това не е за теб. Обаче сега вече ме питат как го постигна. И аз искам да отговоря на тези от вас, които също са с наднормено тегло и искат да изминат пътя, който аз изминах. Ще е трудно, обаче по същия начин, по който им е било трудно на пушачите да изпушат първата цигара, така и на вас ще ви е трудна първата тренировка. И по същия начин, по който хората, които пият алкохол всеки ден, след работа, знаем, връщат се и салатата, и поне 2 ракии, на тях също първата ракия в живота ги е парила и всички знаем, че алкохола изгаря, не е приятен, когато го опитваме за първи път. Обаче, за да се впишат в обществото, те са продължили да пият и са го приели за част от ежедневието. И сега, ако трябва да прескочат един ден да не пушат или да не пият, те чувстват някаква липса. По същия начин, в началото ще ни е много трудно. Примерно не можем да бягаме, ще излезем на една дълга разходка, ще се потим и реално като се върнем ще сме много изморени. Обаче, когато продължим, в началото имаме воля и го повтаряме това нещо, всяка седмица си спазваме програмата, която, ако не копирате мен, може фитнес треньор да ви изгради една програма, по която да тренирате и да се храните. Диетолог или пак във фитнеса могат да ви дават насоки. Ако желаете, може да изгледате моите видеа и да разберете как аз се храня. По същия начин в началото ще ни е трудно, но с постоянството после ще свикнем с това нещо, даже ще се влюбим, защото за разлика от цигарите и алкохола, в спорта ние се подобряваме. И започваме да си казваме: супер, аз преди 1 месец това не го можех, ето че се развивам. И тялото ни показва, че вървиме в правилната посока и нещата, които преди сме правили, сега са много лесни и ние имаме нужда вече от нови стимули, за да станем по-добри. И както при алкохолиците и при пушачите, след всяка тренировка се отделя един допамин, който е полезен. Това е кара ни да се чувстваме удовлетворени и ни повдига тонуса, самочувствието, либидото и много други неща. Чувстваме се по-здрави, по-бодри и по-млади, разбира се. И не на последно място, отслабваме, по-леки сме. Общото ни здравословно състояние е много по-добро. Така че да, трудно е, обаче трябва постоянство. Започнете сега, не го отлагайте за утре. И ако би ми се искало, ако намирате тези съдържания за полезни и ви помагат да отслабнете, да се чувствате по-добре и да сте по-красиви и по-здрави, да го споделяте, да коментирате и да направим така, че този канал да стане номер 1 в България за фитнес и за отслабване. Довиждане и до следващата седмица!